Така, взимаме една тиква, в случая имаме една цигулка и ще я нарежем на парчета. Така. В случая вече сме я нарязали. Ето я. Сме я подсладили. И ще я сложим на огъня да завари, да умекне малко. Така, сложили сме тиквата на огъня да вари и наливаме половин чаша за вода. Водичка. Вътре. Тези тикви бързо умекват. Така, ето ги вече почти сварените с половин чаша вода. Тиквата, която е почти умекнала и сварена. Ще я присипем тук равномерно, ще ги разпределим в тепсията. Е така с водичката. Ще ги разпределим на дъното по-равномерно навсякъде. След което ще се сложим в същия или в някой друг съд една чаша за вода ориз, около 200-250 грама. Така, ето добавяме около 200 грама, 250 грама ориз в един съд. Добавяме и една чаша вода, която леко да ориза да го сготвим, не напълно, лекичко да омекне, който ориз предварително сме измили добре. Така, ето вижте, долу-горе да покрие ориза водата и го оставяме да заври. Пускаме котлона и след малко пак продължаваме. Така, забравих да ви кажа да добавим малко сол, това е много половината, малко сол, за да не залепне ориза, да остане на зърна. Разбъркаме. Нека да разбъркаме. Добре. И му слагаме капачето и оставяме да заври около 5 минути. Така. Добавяме върху тиквата и така по малко канела ръсим, за да може за аромат и също така захарта, която повишава диабета, който дига захарта, канелата смъква. Е така. Който придава много добър аромат и помага за захарната болест, който има. Дано никой да няма, но някои хора имат. Така, ето, след около 5 минути добавяме около половин литър пълно маслено мляко, студено, към ориза, който е почти готов. Още една чаша. Така, и половинка още айде за допълнително, понеже те са по 200. Това е половин литър. Разбъркваме пак ориза и го оставяме за още 5 минути да заври. В момента е на 50% сварен, още 30% и другите 20% ще ги доизпечем в фурната. Така, и добавяме към млякото и ориза, които са варят за аромат една ванилия. Това е есенция ванилия. Ето, на доктор Еткер. И разбъркваме. Ей така. Все още захар не сме добавили. След малко, след като се свари ориза, ще добавим и захар. Малко захарче. Нека да намалим малко огъня, за да не залепне ориза. И продължаваме с леки движения да доизварим ориза, докато умекне на 80%. Така, след като е почти готово вече млякото с ориза, добавяме така около 100 грама захар. Около 100 грама захар, може 150, още малко нека да добавим. Ако съм пропуснал да кажа, и в тиквата имаме около 250 грама захар. Така. Това е рецепта, която никъде другаде няма да я видите. Това е 3 в 1 мляко с ориз, тиква с ориз и крем карамел в 1, което се получава една много приятна комбинация. Ето, след като оризът е почти готов, сега ще си направим и млякото с яйцата, ще си подготвим, също и там ще добавим малко захар и след малко ще покажем как
ще изглежда преди да влезе в фурната. Така, сега ще си начупим тук в тази купа 4 яйца. 4 яйца, които са средно големи, не са големи яйца, нито малки. След което ще добавим една чайна чаша захар вътре в яйцата и ще ги разбием много добре, за да не мирише десертът ни на яйца. Много добре трябва да се разбие, долу-горе около 2 минути разбиваме колкото може. 2 минути да се разбие много добре, да стане еднородна смес. Разбиваме много добре. Разбиваме в продължение на още около 1 минута, колкото можем по-бързо. За да може белтъкът и жълтъкът да се разбият много добре. Да не остане неразбит белтък. Иначе ще мирише на яйца. Така. Сега си доливаме вътре в яйцата още около половин литър мляко. Така, той ще рече около 3 чайни или 2,5 чайни чаши мляко. Да, още половинка. И ще бъде предостатъчно. Да. Сега разбъркваме добре, пак до хомогенна смес. Така. И това го добавяме към млякото с ориза. Яйцата и млякото, които сме ги разбивали, ще ги добавим тук. Също ще бъркаме докато добавяме и млякото ще го разбъркаме. Нека да разбъркаме млякото, за да може да не се доизпече, защото млякото ни е топло. Това млякото и ориза бяха топли и тази смес ще изсипим към тиквата в тепсията. Така. Точно така изсипваме. Внимателно. Изсипваме в тепсията, където е почти готовата тиква. Дигай на един път. Рамо, отзаре, що вкарваш? Така. И ето нашата смес дойде точно за нашата тепсия. Така. Сега с помощта на дървената лъжица разпределяме добре ориза навсякъде, по краищата, не само да бъде в средата, навсякъде да бъде равномерно и в предварително загрята фурна на 180 градуса около 40-50 минути. Около 40 минути ще запечем, докато получи отгоре коричка и се сгъсти. Така. Това е напълно достатъчно и отива към фурната за 40 минути на 180 градуса. Така, ето го и нашия десерт вече е готов. След около 40-50 минути на 180 градуса и накрая за 10 минути увеличихме на 200 градуса само отгоре и се получи нещо супер. Ето отгоре е като крем карамел, в средата е като мляко с ориз и долу е тиквата, а ароматът просто ухае разкошно и на вкус е много добро. Моля, трябва да го опитате. Тази рецепта е лично моя и очаквайте в нашия канал за още много нови рецепти, които са само при нас. На 100% рецептата е моя, измислена лично от мен. Приятен апетит ви желая!
Моля да следвате нашият канал и да се абонирате на камбанката, за да може да продължаваме да ви направим още много нови клипове с нови рецепти. Останете със здраве!